Решението дали Литекс да бъде върнат в формата ни група или не е отново бе отложено. Този път за 4 януари 2016. Това реши временната комисия към Български футболен съюз, която заседава около 2 часа, но така и не взе никакво решение. Като причина се изтъкна липсата на представители от Министерството на спорта и Български олимпийски комитет. От двете институции обаче са обещали, че със сигурност ще присъстват на следващото заседание на комисията. След събеседването, членът на апелативната комисия към УЕФА Иво Ивков заяви, че е казал мнението си относно казуса Литекс, но отказа да го обяви и пред медиите. Освен него, на заседанието присъстваха вице-президент на Български футболен съюз Михаил Касабов, Георги Бойчев и Ясна Ставрева от Съюза на професионалните футболисти, Атанас Карайванов, шефът на професионалната футболна лига Стефан Капралов, Румен Константинов, адвокат от Ловеч и Дочко Дочев, представител на Аматьорската футболна лига.